Значи това филмче е снимано, когато съм бил някъде на около 15-16 годишна възраст. Снимал съм майка ми и баща ми тогава, ето, виждате в близък план, крупен план. Тогава ходихме на няколко екскурзии. Това е в южната част на България, около Димитровград, Харманли, Свиленград, Стара Загора. Това беше горе-долу маршрута. Ето го и баща ми, яде семки и майка ми до него. Съответно разглеждат нещо. Някъде сме спряли с автобуса и виждате стари възрожденски къщи. Значи тогава ето, да, това е Димитровград, защото виждаме паметник на Георги Димитров. Не знам дали още седи този паметник там в центъра на града, но това е екскурзоводката, която ни водеше. Автобус, може би около 30 човека, на Балкан турист. И с този автобус се обикаля примерно една седмица. Една вечер се спи в този град, една вечер се спи в другия. И това е някакъв язовир, нещо като Белмекен, сестри му ми се върти в главата, но може и да не е той. Тогава тези язовири представляваха национална гордост. Сега не знам има ли ги още, няма ли ги, работят ли, не работят ли, приватизирани ли са, какво са. Но ето какво е било положението някъде през 1981-82, някъде там. И ето тук екскурзоводката съответно разказва нещо. Спрели сме на някакво место. Изворът на Белоновата, доколкото си спомням, беше някъде около Харманли. Мисля, че още би трябвало да съществува, ако не са го махнали. Но по едно стихотворение на Петко Славейков е построена тази чешма от някакъв турски везир, доколкото си спомням. И баща ми седи и чака, майка ми се разхожда, докато останалата част на групата, предимно пенсионери, четат на Петко Славейков произведението, доколкото си спомням нещо от този род. Така, и ето тук настава момента, където скоро ще има обяд в този ресторант, също на Балкан турист, всичко тогава в тези времена на Балкан турист. И майка ми разглежда и казва, гледай, ето там има нещо интересно и така нататък. Баща ми се смее. И тук има някаква чешмичка, това е най-вероятно самия извор на Белоновата. А сега това е ресторант Приказките, който е там някъде пак в този район. Ако още съществува, мисля, че още съществува, но гледах. Сега това е Баба Яга, ето е Баба Яга отгоре върху покрива, ето тук има и някакъв бухъл, старинна крепост. Не знам дали тези неща ги има още или майче е превърнато на ресторант Пайнер и изглежда по съвсем различен начин, спа център и така нататък. А това, което виждате тук, беше мемориален комплекс Защитниците на Стара Загора, който вероятно все още седи там някъде около Стара Загора. Не знам поддържат ли го, не го ли поддържат, но ето как изглеждаше преди 40 и кусор години. Беше голяма гордост този комплекс по социалистическо време. Така изглеждала Стара Загора с множество блокове отгоре. Сега най-вероятно архитектурата е малко променена, но защитниците на Стара Загора са фактически тези, които са защитавали града по време на руско-турската война и би трябвало този паметник да стои там още. Сега, Румъния. Да, имаше и такава екскурзия в Румъния, пак с майка ми и баща ми, пак тези някъде години, 81-82. Това е хотела в Румъния, в който ние съответно бяхме отседнали. Ето е майка ми на фона на групата, която се разхождаме. Това е автобуса, доколкото се вижда автобус Чавдар. Българско производство, това се движихме тогава, да. Ето в автобуса отзад, най-вероятно е този. И баща ми също тук разговаря с някакви други членове на групата, излиза от някакъв магазин, може да си е купил цигари или нещо от този род. И тук детството изведнъж рязко се премества в едно софийско село, сега което не мога да си спомня точно как се казваше, може да е било Негован, някъде там. Майка ми е изключителен любител на котки. Не знам колко котки сме имали, докато съм бил малък, може би над 100. И съответно
идеята беше, че с няколко коли, две или три семейства, едното нашето и още 2-3 семейства, отиваме до това село, може да е било Казичене, не знам, не мога да си спомня точно, но там някъде около това село имаше язовир. И ние съответно отиваме там на този язовир, ето майка ми, баща ми и там съответно другите членове на другите семейства с супер модерните автомобили преди 40 години, Лада и Жигули. Отиваме там, установяваме се на бивак и съответно разпъваме палатки и прекарваме там един уикенд. Майка ми се прави, че може да подреди Рубик купчето, което беше много популярно тогава през 80-те години. Но това е блъф, естествено, тя не можеше да го подрежда, нито пък аз се научих да го подреждам. Нямам търпение за такива неща. Колкото съм играл компютърни игри по-късно, толкова съм редил и Рубик куб. Не е моето амплоа. И ето тук сега виждаме съответно как колите са вече припаркирани, палатките са вече опънати. Ето това е един от другите мъже, приятел на баща ми, с който съответно сме отишли до там. И мъжете съответно мисля, че ще палят огън, ще носят дърва. Жените съответно ще готвят нещо, може би там ще приготвят шишчета или там пържоли или какво е било, не знам, не мога да си спомня подробности. И аз съответно, моята работа е била да документирам всичко на 8 мм лента и съм документирал, ето, че майка ми спи на задната седалка на едната от колите, вместо да приготвя храната. Така, а това е моя милост, съответно ето как съм изглеждал на около 15-16 години с транзистор в ръка и прескачайки някакви върви. И ето това е близък план на Любомир Червенков, горе-долу на тинейджърска възраст. И някой лови риба, съответно. А това е съответно майка ми на забързан ход, защото това беше един от похватите на тези камери тогава, да се направят хората или на забавен, или на забързан ход. И аз съответно съм си експериментирал с камерата. И това са последните кадри, как ще се пали огън и така нататък. И това е вече горе-долу, филмчето приключва тук.